Аз между другото съм приготвила и нещо по-специално, двойни списък. Защото в неговото формиране се разигра една странна битка между Министерство на регионалното развитие и Министерски съвет. Всъщност има пет онези списъци. Добрата новина е, ако имате интерес, мога да поговоря малко повече, защото мисля, че това е прецедент в държавното управление на страната ни. Добрата новина е, че ние сме във всички списъци. Оказа се верен на подхода ни към днешна дата, не знам какво ще е утре, навсякъде да подаваме всъщност пътя към храма. И имаме очакване, че ще стигнем до подписване на договор. Тъй като в петък вечерта министър на регионалното развитие, след консултации с ръководството на Националното сдружение, оповести списък, който като намерението беше той да бъде договорен от регионално министерство. Ще отворя скоба и ще кажа, че става дума за едни 420 милиона лева, които са в бюджета на регионално министерство. В понеделник се е състояло с извънредно заседание на Министерски съвет, което заседание за изненада на всички ни е изкарало друг списък. А този друг списък е с по-тесен състав общини. Най-комичното, това не знам дали други журналисти го знаят, е, че в понеделник бяха викани кметове на общините да подписват. И след като са се събрали пред регионално министерство, им бяха казали да се отидат. Ние, ръководството на Националното сдружение, буквално утре или други ден ще поискаме среща с новия регионален министър, с настояване да има най-вече яснота и тя да бъде публично оповестена, как ще бъдат договорени тези средства. Като настояването на Националното сдружение на общините е да бъдат включени възможно най-голям брой общини и разбира се, в списъка да има само законосъобразни предложения, тъй като има и такива, които имат много странен характер. Но ние сме в двата последни списъка за сега.